Отново сме в студиото. Покрай отстраняването на Местан се заговори за нова руско-турска война. ДПС е жертва или основен играч в реализирането на неосманската доктрина на Ердоган и Давутоглу? Задава ли се всъщност нова политика външна на България, обърната към изток? В студиото е бившият външен министър Кристиан Вигенин, сега депутат от БСП. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Сега, наистина покрай това, което се случи в ДПС, стана ясно, че тук някакви войни, хибридни или реални, се водят. Кажете, докато вие бяхте външен министър, тогава Местан беше лидер на ДПС. Имали ли сте някаква информация, че Местан и ДПС играят с Ердоган и Давутоглу и с Турция? Имало ли някакви сигнали от службите? Или по дипломатически път? По принцип, това не е информация, която трябва да се споделя, ако имаше такава. Но мога да кажа, че в нито един момент, първо, не е имало подобна информация. И второ, ДПС по никакъв начин не се е месило, и конкретно Местан също, в политиката на България към Турция. Имал съм пълна свобода на действие като министър на външните работи и подчертавам, подобни намеси не е имало. Затова и за мен беше отчудващо това развитие внезапно в последните седмици, защото ако нещо се е случвало, то вероятно се е случвало след края на правителството Орешарски. Ако предположим, че наистина Местан като лидер на ДПС се опитал да насочи партията в определена посока и едва ли не се говори за държавна измяна, то няма как това да по някакъв начин да не е регистрирано от българските служби. И ако това е така, то тогава подобни действия трябва да се предприемат не толкова от бившия лидер на ДПС, от българските служби, които би следвало да пазят националния интерес, независимо кой го нарушава. Като казвам всичко това, искам да подчертая, че в края на краищата много е лесно да се правят квалификации, но до този момент ние нямаме на практика никаква конкретна информация, нито от страна на ДПС, нито от страна на службите, че Местан е извършил действия, които противоречат на националния интерес. Като изключим странното за мен негово действие да се скрие в турското посолство. Но това дали е странно? Това за мен е по-скоро елемент на някакъв тип параноя, може би, или страх внезапен, едно неосъзнато действие. Не ме разбирайте погрешно, аз в никакъв случай не защитавам Местан, но смятам, че причината за неговото отстраняване от лидерството на ДПС далеч не се изчерпва само с сближаването, което той реализира с управляващата партия в Турция. Смятам, че в периода на неговото председателстване на ДПС се натрупаха редица вътрешни проблеми. Много от стратегическите решения, които той взе, се оказаха погрешни. Кои, например? Като започнем още от на практика свалянето на правителството на Орешарски, тъй като от него тръгна край на това правителство. То не е било съгласувано с Доган ли, мислите? Не мога да кажа. Не съм чувал изявление на Доган по тази тема, но така или иначе той беше лидера, да, прав. Орешарски си отиде след пресконференцията на господин Местан, в която той заяви, че няма подкрепа повече за това правителство. Той смяташе вероятно, че новите избори ще направят ДПС непреодолим фактор за бъдещото управление, което не се случи всъщност. Видяхме, че на местните избори се проявиха слабости в някои региони, които се считаха за бастиони на ДПС, някои общини, очевидно зрееше вътрешно напрежение. Той очакваше и лансираше преди местните избори тезата, че ДПС ще бъде втора политическа сила и това ще бъде нова политическа реалност в България. Нищо подобно не се случи. Затова смятам, че тези негови ходове се оказаха погрешни и това е причината, основната, ДПС да потърси друго развитие. Обяснението с геополитически проблеми и интереси, смятам, че възможно е да има такъв елемент. Не мога да го твърдя, пак казвам, не обичам да говоря общи приказки, но смятам, че не това е било основното в решението на ръководството на ДПС. И ако видите действията след това, струва ми се, че по-скоро наистина тези трусове в ДПС едва ли имат геополитически измерения.
казвате, изцяло вътрешен проблем. Да, но все пак две неща. Две неща, наистина, случай използвам вашите познания като външен министър. Две неща, може би, най-силно дават кост на хората, които смятат, че това е някаква руско-турска война на българска територия и че Местан е искал да продаде ДПС на Турция. Едната е декларацията, която той прочете от парламента, в която, според мен, това беше най-силната защита на Турция в европейски мащаб. Световен мащаб почти. Това за мен беше един, никой не си го позволи. Един прибързан ход, необясним за мен. При положение, че дори във формат НАТО беше така приета една много обтекаема позиция, която на практика не защити Турция в това, което тя извърши по отношение на руския самолет. Смятам, че това какво действие... Как така и се оказваш най-големия защитник на Турция по целия свят, ти, в българския парламент? Да, пак казвам, че подобен елемент има и това беше прибързана реакция, която очевидно беше неуместна. И това струва ми се, че самия Местан би трябвало да си го признае, макар и вече в друга позиция. Отново ти защити позицията. Но смятам, че това вероятно беше част от неговата стратегия, чрез този ход той да търси утвърждаване на лидерството си, чрез подкрепа от страна на управляващата партия в Турция. Мислите, че се усещал, че нещо се случва? Възможно е, да. И това да е неговия ход, за да получи подкрепата на Турция. Но струва ми се, че тези проблеми не биват чак в такава степен да занимават българската държава и българското общество. Нека оставим ДПС да извърви пътя, който е тръгнало да изминава. Очевидно предстои конференция, ще бъде избран нов лидер. Вярвам обаче, че би следвало господин Доган, казвайки я, предприемайки стъпката с отстраняването на Местан, все пак в някакъв момент да даде малко повече разяснения. Защото речта, която излезе поне в публичното пространство, ако е такава каквато е била, в нея има все пак елементи, които считам за наистина важни. Като пресеем есенцията в него, в тази реч има едно много важно за мен поне предупреждение или послание към българските политически лидери особено, че интереса на България трябва да стои на първо място и опитите на отделни партии да изпълняват инструкции или да се опитват да се харесват на чужди държави, независимо кои са те, в ущърб на българските интереси, е нещо, което трябва да бъде пресичано на време. Добре. Само да довърша, аз имах още един аргумент за това, че все пак тези съмнения вероятно не са съвсем безпочвени. Вие казвате, че параноя отиването в турското посолство и скриенето му в турското посолство, при условие, че има двама или четирима гардове от НСО. Но има още нещо. Вие видяхте, че на тези тържества, които трябваше там в района на Кърджали да се проведат, беше турския посланик, трябваше да дойде външния министър, т.е. Местан беше подкрепен на много високо ниво и се оказа, че според Борисов, той така каза тук в BTV, че самозваняни Ердоган и той дори не им е вдигал телефона, за да подкрепят Местан. Тези неща, ето вие разбирате от външнополитически знаци, не показват ли, че може би имат основание подозренията към Местан? Че има подкрепа към линията, която провеждаше Местан, това е факт и това мисля, че не е нещо ново за българската общественост. Аз говоря, че ако имаме състав на държавна измяна, т.е. конкретни действия, които се предприемат в интерес на чужда държава в ущърб на български интерес, тогава има органи, които трябва да се вземат. Всички чакаме да кажат и те какво е. Но конкретно по случая, аз мисля, че господин Борисов, освен, че така по типичния си хумористичен начин обясни случая с това, че не вдигал телефона на Ердоган, смятам, че напротив, трябва да вдигне телефона и да обясни, че подобна намеса е недопустима, че която и да е съседна държава или която и да е държава, не може да си позволява да пресира на такова равнище български премиер или президент или в подкрепа на един определен човек в рамките на вътрешнопартиен спор. Това само по себе си смятам, че абсолютно също неудачен и за мен е изключително странен ход на
турския президент. Ние не знаем подробности от този разговор в края на краищата. Знаем това, което господин Борисов сподели. Но аз смятам, че такива опити трябва да бъдат пресичани по-категорично, защото без категоричен отпор възможно да продължат. Сега е било Местан, възможно е след това да е някой друг. България трябва ясно да заяви свой интерес и да се опита максимално да не допуска външни за нас фактори, независимо кои са те, да се опитват да влияят върху вътрешната политика на страната, защото това поставя под въпрос реализацията на българския интерес. И абсолютно не е безобидно това обаждане и опита за намеса от страна на турската държава в подкрепа на един определен политик. И това само по себе си смятам, че е по-големия проблем, който възникна, а не конкретната декларация или това какво точно се е случило с Местан. И мисля си, че от тук нататък това трябва да бъде обицано охото и за самия господин Борисов, но и за, пак подчертавам, политическите лидери в България. Добре, а има и нещо друго, което искам да ви попитам. Имате ли усещането, че в момента България има сякаш две външни политики? Една изразена от министър на външните работи Митов, който със сигурност е доста проевропейски, проатлантически така, ориентиран и категоричен. И последните изявления на премиера Борисов, които са и от другата страна, разбира се, и Плевнелиев, който също е много проевропейски, проатлантически. И Борисов, който в последните си няколко публични изяви, независимо къде, през цялото време казва, руските фирми не са виновни, Русия не е виновна, Путин обича България. Някакво усещане за две външни политики, така че да балансираме. Това полезно ли е? Ако българският президент не беше изпаднал в крайностите, в които изпадна в последната година и половина-две, смятам, че на Борисов нямаше да му се налага да говори по този начин. България трябва и нейното място е в Европейския съюз, да бъде един активен партньор там, като страна, която познава добре Русия, да играе своята роля в опитите за нормализиране на диалога и на отношенията. Но струва ми се, че в случая господин Борисов се опитва така да говори повече и на българското общество, което определено има своите симпатии към Русия. Ние трябва като държава да се опитаме да търсим, да търсим балансите. Ние нямаме нужда от конфронтация с Русия. Ние нямаме нужда и от конфронтация с Турция. Ние нямаме интерес на наша територия, както бяхте обявили, да се води някаква квази война. Но трябва да си даваме сметка, че около нас все повече ври и кипи, конфликтите и проблемите ни наближават. Затова имаме нужда от национално единство и от ясно формулиране на българския национален интерес. Благодаря за този разговор. Благодаря на вас, че отново избрахте Лице в лице. До утре!